Ах, гледай, каква красота! Омайно цвете пониква сега. Каква прелест, какъв аромат, да отглеждаш цветя е благодат. Да отглеждаш цветя е благодат. Наистина в салона, вярвайте ми, спектакъл е така построен, че ще има смях през глава. В същото време, разбира се, ще прозвучи и тази поучителна, нежна, по приятен начин поднесена дидактика за това, че трябва да се научим да се обичаме. И само тогава вече можем да бъдем ние обичани. Да се научим да харесваме. Да се научим да виждаме красивото. Тази идея е изведена в края на спектакъла, но пак казвам, това е чиста комедия с класически кукли, ръкавична кукла. Някой може би я познаваш като Петрушка. Сърдъчното деца! Ма защо плачете? Добре, засели сте семенца. И? Ами точно така, после сте ги полели. Ботю? Оплевили сте ги с лутичките. И? Защо е тая драма? Ясно! Ох, милички! Вашите цветя имат нужда от вода. Вода? Да, полейте ги и те пак цъп ще цъпнат. Кой ги прави? Хайде, цъп! Хайде, цъп! Мярка, вярната доза на поднасяне, на фабула, тема, идея, като цялостна концепция, е рецептата за, мисля, един успешен спектакъл. Заповядайте, например. Ама кой си ти? Ама защо? Ей, малкия, я ела тука. Ти защо мачкаш?